Здравейте на всички и добре дошли във видеото. Днес ще разгледаме една от най-интересните слот игри в онлайн казиното и ще говорим за подходи и идеи, които много играчи използват, за да подобрят своето преживяване. В това видео ще се фокусираме върху механиките, логиката на играта и различни стратегии, които могат да направят играта по-структурирана и контролирана. Заглавието на днешното видео е Doghouse MGAWAYS големи множители, топ печалби, слот хитове. Тази игра е добре позната с динамичния си стил и променливите редове на печалба, които се променят при всяко завъртане. Основната идея при такива слотове е да се разбере как работи системата MGAWAYS, защото броят на символите на барабаните постоянно се променя и това създава различни комбинации всеки път. Един от основните подходи, който много хора използват, е управлението на бюджета за игра. Вместо да се правят големи завъртания на случайен принцип, често се използва по равномерно разпределение на залозите, за да се удължи времето на игра и да се наблюдава как се държи слотът в различни етапи. Това помага за по-добро разбиране на неговия ритъм. Друг важен елемент е търпението. При игри от този тип резултатите се променят бързо и понякога има периоди с по-малко активни комбинации, последвани от подинамични моменти. Опитните играчи често наблюдават тези промени и адаптират своя стил според темпото на играта. Също така е полезно да се обръща внимание на бонус функциите. В тази игра специалните символи и допълнителните режими могат да променят напълно хода на сесията. Именно за това много хора избират да играят по-дълго, за да имат шанс да активират тези функции в подходящ момент. Не забравяйте, че под видеото ще откриете самата игра, ако искате да я разгледате по-подробно и да видите как работят различните механики на практика. Още един подход, който често се споменава, е играта с ясна граница. Това означава предварително да се определи рамка за време и да се следи темпото, без да се бърза. Така се запазва контрол и се избягва хаотичната игра. В заключение, този слот е интересен със своята променлива структура, множители и разнообразни комбинации. Разбирането на механиките и спокойният подход могат да направят изживяването по-предсказуемо и организирано. Благодаря ви, че бяхте с мен и гледахте видеото.